Десетки студенти излязоха на протест в столицата заради урязаните бюджети на университетите и заради заплахата от временно затваряне на вузовете. Според министъра на образованието Сергей Игнатов обаче нормалните субсидии ще бъдат възстановени след края на кризата. Репортаж на Деница Суруджийска и Ценко Стефанов. Ако не разбирал думи от скандиране, следващия път започваме да затваряме кръставища. Протестираме срещу това, че държавата не отделя достатъчно внимание и достатъчно средства най-вече на висшето образование, не залага на бъдещето. Всички казват, че ние сме бъдещето, а всъщност никой не подкрепи. Против сме дървени ваканции, принудително разпускане на университета и затварянето им. Против сме това, че няма в момента пари в Софийския университет за стипендии. Най-стар университет в България затварен веднъж през 1907 по политически причини. Сега изведнъж го затварям 2010 година в състоянието на демокрация, защото няма пари. Много е странно. Просветният министър Игнатов обаче отказа да излезе пред протестиращите. Това не е така просто, нали? Симеоне, сега и тук да пием по едно кафе, дай някакви пари. Трудно, обаче не искаме да учим, искаме да се развиваме и затова продължаваме да бъдем тук. Сега, доводите са абсолютно правилни, защото сме в криза. Но вие си представете, дори собствения бюджет, ако го намалите с 20%, това ще доведе ли до срив във вашия живот, до тотален срив? Аз си мисля, че могат да се справят. За сметка на това, министърът обеща да направи всичко възможно, за да няма дървена ваканция в университетите. Все пак... Силата ни не е голяма. Тоест, освен да продължим да протестираме, нямаме голям избор.